Пътищата на стремителното му забогатяване са тъмни. След като е шампион по борба, зет на шефа на военното контраразузнаване през 1988 година, докато Тодор Живков е на власт или става бизнесмен с трудово-производителна кооперация Мултиарт. Фирмата е регистрирана като организатор на културни мероприятия, но всъщност дейността беше коренно различна. Схемата не беше сложна, Илия с неговият съдружник Петков наследиха държавен канал за контрабанда на каптагон и амфетамин. Препаратите се изнасят от склада на Фармахим и след това се транспортират в тайници за Италия. С купувачите личен контакт държи началникът на втора кантора от трета дирекция, скрит транзит, Кинтекс, Тодор Чурбанов. За отрицателно време младежите натрупват огромни суми.